Велоле за колоездачи с специални умения. Така с усмивка велосипедисти описват ново трасе от един от големите булеварди в центъра на София. Целта на велоалеята е да свързва квартал Люлин с центъра. Това обаче се оказва мисия невъзможна. Защо? Разказва Надя Хамдан. Радостина пътува основно с колело. Свикнала е с транспортните проблеми на столицата, но за новата велоалея по булевард Тодор Александров тя има три думи. Тясна, шумна и опасна в този си вид. Велосипедистите са поискали от общината за тази велоалея да се отдели цяло платно. Това обаче не се е случило, а проблемите не спират до тук. Някои шахти наистина не са в момента добре оправени. Коли спират на велоалеята и тогава става още по-опасно. А трасето наистина се е превърнало в паркинг. Масово паркирали автомобили по тази велоалея, включително и вие? Еми да, няма къде да спра. За 2-3 минутки до сега не е минал нито един велосипедист. Не е удобно за сега чакам клиент от хотел и просто няма къде да спра. Налага се. Няма друг избор къде да се паркира. Трябва да се справи. Присъствието на нашата камера посвободи велоалеята от автомобили, а на мястото се появи и полиция. Освен всички други препятствия, на велосипедистите им се налага да заобикалят и кофи за буклук. Според общината, полицията трябва да засили контрола върху паркирането. Експертите обясниха, че велоалеята ще се обезопаси и че според нормативните изисквания тя изобщо не е тясна. Тя не може да бъде по-широка, тъй като се намери ширината на лентите за пътните превозни средства. За обезопасяване на велосипедистите ще се поставят светоотразителни кабари в цялото и продължение. Въпреки светлините, обаче, това трасе е сред най-опасните в София, според оценяването на велоеволюция. Коректно е да наричаме тази инфраструктура велолента, каквато е всъщност, защото тя е велосипедна лента на пътното платно. От общината отказаха да съобщят колко ще струва новата велоалея. Все още не знае ли колко пари ще им поиска фирмата, защото по нея още се работело. За новините на Нова, Надя Хамдан.